Галерия Арте представя изложбата на Свилен Блажев «Натура». Ето какво казва по повод на нея художникът. Прекарах 2020 година в ателието, без да пътувам и без да се срещам с много хора. За една година нарисувах 27 картини. Изградих тази изложба върху отношението и любовта ми към натурата. Тя е най-великата учителка за художника и, навярно, вечна. И все пак Свилен Блажев остава верен на себе си. Пейзажите и голите тела от тази изложба са цветни и динамични, енергични импулси, заредени с живот, експлозия от багри и фактури. Галерия Арте грее с ярка светлина, приютила мощната творческа енергия на този художник.